Добро утро! Както обикновено, моя ден се започва с чай и излизам за малко на въздух на балкона, въпреки големия клинч, който е навън. Пак сме пред нашите картички, като днес ще вземем примерно ето тази. Бързо телефона си хвани и снимка направи, времето си разграфи и 30 минути за активност отдели. Така че, ако не сте тренирали днес, отивайте. Аз сега тръгвам след маничко към фитнес. И взема с мен на един ден, изпълнен с много неща. И така, отиваме на една бизнес симулация. Ще ви снимам малко от нея, защото на New York симулациите винаги са супер готини. И след това отиваме на коледен банкет. Като това видео ще бъде част от поредицата на Vlogmas. Така че съм сигурна, че ще ви бъде интересно. И така, айде сега чао и оставяме дъжда да ме донавали. Давайте всичкото с диаманти. Трябва да е ето там ще напара към него, подели по нещо, поздравление отново и когато се върнем, ще си говорим за... И така деня върви толкова експедитивно, че дори не успявам да снимам всичко. Но мога да кажа, че симулацията мина чудесно. Успяхме да научим доста неща. Си припомних доста неща, които бях позабравила. Също така, въпреки че не победихме и не бяхме първи, не е важно толкова самата победа, какво ще си вземеш от случилото се. Тук виждате как подготвям част от подаръка за нашите шефове, който подарихме на коледния банкет. И сега ви оставям да се насладите на ансамбъл Българе.
И така, мили хора, Влогмас ден 2 приключва току-що. Надявам се да сте се насладили на танците от коледния ни банкет, на симулацията. Определено успях да науча доста интересни неща днес. Сега ви пожелавам приятен ден и ще се видим утре. Чао, чао!